Намираме се на една от портите на средновековната и ранно-византийска крепост, за съществуването на която за зла участ не знаят дори част от балчиклии. Тази крепост е едно ценно историческо наследство, което не само, че не е съхранено подобаващо, но и до ден днешен продължава да се руши и привлича по-скоро бездомниците от околността, отколкото културни граждани, още по-малко пък гости на балчиклии. Всеки може да има мнение. Аз уважавам хората с лично мнение. Уважавам всяко... Даже и косата ми си има лично мнение. Така че може да се спори действително каква съдба трябва да има този археологически обект. Едно е ясно обаче, общината може да го експлоатира подобаващо, така че той да носи славата на Балчик надалече. Този обект може да придобие ролята на един много сериозен обект за посещение от гости на града. Може обаче да се превърне в един прекрасен парк за жителите на общината. Ето тук зад нас е така наречения квартал на Балчик, който побира една огромна част от населението на града. Какво по-хубаво от това децата на този квартал да прекарват времето си в един прекрасно озеленен парк сред богатата история на своето родно място. Когато говорим за Балчик, често го разделяме на две части. Старата част и квартала. Можем лесно да забележим връзката на старата част Балчик с крепостта, която видяхме преди малко, с каменните стени, голяма част от които са станали строителен материал за изграждането на Балчик, на по-новите квартали. И този именно зад мен квартал, който, за съжаление, по нищо не отива на представата ни за Балчик. Ако се замислим, всъщност именно този квартал е на 200 метра от средновековната и ранно-византийска крепост. Тоест, кое е по-стария Балчик? Защо не направим нужните усилия, за да може и огромното население на този квартал да почувства съпричастността си към историческото наследство и връзката с морето, която е загубило. В началото на миналия век Балчик е бил Балчик на земеделците. През 30-те и 40-те години на миналия век Балчик е бил градът на културата, градът на художниците. Сега имаме право на избор. Нека заедно с трезви решения да направим Балчик градът на историята, градът на връзката между миналото и бъдещето. Да продаваш и купуваш гласове е престъпление.